Днес Майя става на 6 месеца. Колко часа? 12 и 5. 12 и колко е? 12 и 3 на 23 февруари мамо ти се роди. Днес тата ще ти даде за първи път да ядеш. Айде. Чакай. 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 Мамо, я виж тате какво ще даде. Майя, айде остави тази дървена. По-мъничко. Добре. Не, аз на върха. Не, без твоите ръчички, сам. Дай. Нищо, нека си накляпа ръчичките, ако иска. Айде, тата. Браво, как мамо! Как е, тате? Е така по-мъничко. Супер. Браво, мамо! Вкусно ли е, мамо? Чакай, тата, чакай малко само. Чакай, че... Плюва ли го? Вкусно ли е, мамичко? Айде, тата, още малко. Гълта ли, бейби? Да, виж, малко остана отпред. Браво! Нали знаеш, че на лъжичка трябва да дадеш на всичко? Не, ясно, аз искам още мъничко, защото... Да. Айде, тате. Айде още малко. Чакай да го преглътне. Дай да го докосне, нека се накляпа. Браво, бе, мамо! Самохрани се. Как е, тата? Мамо, какво става? Давай. Не е като кърмичката. Айде, тата, айде още малко. Да я изпрати кърмичка. Мамо, това ли беше? Тата, аз си го представях по-чист процес. Първият процес. Майя, айде още малко хъпни, мамо. Майя. Дай пак. Майя? Не посяга с уста. Заключението е, че Майя е любопитна, но не й харесва картофа. Айде, тата. Айде още малко.